Васил Барон официал. Срещу мен да тичате, няма как да ме стигнете. Колкото и да бързате, пак ще гледате гърба ми. Аз не спирам, не се предавам и не се отказвам. Всеки ден правя по една крачка напред, а вие още стоите на едно място и само говорите. Докато ме обсъждате, аз работя. Докато ме гледате със завист, аз градя бъдещето си. Не ми трябват празни приказки и фалшиви обещания. Делата ми казват всичко. Който ме познава, знае, че никога не се плаша от трудностите. Те само ме правят по-силен.